Тримата братя на върха Атанас и Босашев, Тори милионера, където минат всички говорят. Не спира напред каквото и да има, и Босашев до него верен като брат. Душманите гледат, но остават назад. Тори милионера влиза с стил, прави всяка вечер истински купони купил. Парите не го променят, сърцето е голямо, с приятелите до него това е най-важното. Атанас и Босашев, Тори милионера, три имена, една атмосфера. Колкото повече лаят, толкова по-силно вървят. Истинските хора никога не се предават. С високо вдигната глава вървят напред, не се страхуват, съдбата е късмет. Уважение печелят не с празни думи, а с дела, които остават за години. Атанас и Босашев, Тори милионера, три имена, една атмосфера. Колкото повече лаят, толкова по-силно вървят. Истинските хора никога не се предават. Всеки ден се борят за мечтите си големи, не се огъват пред зависти проблеми. Където се появят, уважение събират, с действията си хората впечатляват. Рамо до рамо вървят по един път, не ги плаши нито буря, нито студ. Смело гледат само към върха, заедно са сила. Това е истината. Атанас и Босашев, Тори милионера, три имена, една атмосфера. Колкото повече лаят, толкова по-силно